Паднала скална маса на ЖП линията до Песнопой спря влаковете по част от линията Карлово-Пловдив. Пътниците се наложи да бъдат извозвани с автобуси в двете посоки между гарите Долна Махала и Баня. Движението на влаковете беше възстановено още в ранния следобед, след като ремонтна група разчисти линията в този участък. Срутването на скална маса е станало в район, който е достъпен единствено по железен път между спирките Светлина и Отдих от южната страна на тунел близо до Песнопой. Първият влак, който се е движил в участъка от Карлово за Пловдив, е ударил паднали скални маси. Пътниците не са пострадали при инцидента, но има леки нанесени материални щети по влак. Те си продължили нормално с влака, дори не са усетили, че има такова нещо, да и са питали част от пътниците, които са били задремали. И се каза защо закъсняваме. Тогава се им каза, че се движи малко по-бавно поради възможността от активиране на свлачища в този участък. Заради опасността от активирането на ново свлачище, движението на влаковете между Долна Махала и Карлово бе преустановено до ранния следобед. Извозването с автобуси между гарите Долна Махала и Баня изнерви пътниците. Как няма да се изнервиш? Това е багаж да носиш, да не можеш да се прибереш на време. Аз се дразня от това, че като дойде този влак, трябваше да има такова разписание да не чака автобуса тук. А той още не е тръгнал от Долна Махала. От гарата в Карлово посочиха, че за 30 години ЖП линията Карлово-Пловдив за първи път е застрашена от паднали скални маси в този участък.